само ти. Помогни на възрастен човек да получи подкрепа в своя дом. Изпрати SMS текст DMS Caritas на 17777 на цена 2 лева за всички мобилни оператори. Домашни грижи на Caritas. Зачетът на хора. Билети в рекламно-информационния център на радиото и в мрежата на ивенти. На 24 декември 17 до 20 часа бъдете с празничното предаване на програма Хоризонт с естествено на Рождество Христово, който се излъчен пряко службата и Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Светъл и благословен празник! Часа новините представя Лъчезар Валев. Обилен сняг вали на прохода на републиката. Заради аварирал камион в северната страна, проходът се затваря за преместване на превозното средство и за почистване. Това съобщи за Българското национално радио Венцислав Ангелов, директор на областното пътно управление Велико Търново. След отваряне на прохода, камионите ще се допускат през него само с вериги. Продължава спирането на товарни автомобили в посока София в районите на селата Балван и Добри дял. Причина се в затруднения трафик при тунелите на Витиня. В прохода Шипка се преминава при зимни условия и на интензивен снеговалеж, съобщиха за БТ от областното пътно управление Стара Загора. Настилките са заснежени и обработени. На място работят 4 снегопочистващи машини. Температурата в прохода Химбулас е около 0 градуса. Видимостта е ограничена до 100 метра заради мъгла. Снеговалежът е умерен. Гражданско движение Боец проведе последна за годината демонстрация пред съдебната палата под надслов "Нова година без Сарафов". Тази цел от организацията определиха като най-важната битка за 2025 година. Предопределен ли е изборът на новия главен прокурор, коментира лидерът на сдружението Георги Георгиев. Традиционно всяка година пред Коледно ние поставяме нашата новогодишна коледна елха с пожеланията за гражданските битки през следващата година. Бяхме преди години Нова година без каскет, Нова година без глобка, сега сме Нова година без сараф. При това са вече и гражданите след тези разкрити. Температури ще са между минус 3 и 2 градуса, София около минус 3. Чухте прогнозата за времето от Националния институт по метеорология и хидрология. Това бяха новините в 19 часа, представени от Лъчезар Валев. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на binar.bg. Добър вечер, уважаеми слушатели! Вие сте с предаването за европейска музика.
Звукорежисьори са Кремена Пръвчева и Кристина Петкова, аз съм Жени Монева. След малко в Евробокс ще ви представим новия коледен албум на испанския певец Давид Бисбал, озаглавен на Коледа всичко е възможно. В рок страницата своя разказ ще продължи Марко Мендоса преди концерта заедно с групата си следващите 2 дни в Севлиево и Варна. Ще ви срещнем с Александър, който записа нова коледна песен и ще ни разкаже интересни подробности за успехите в кариерата си през последната година. След новината за предстоящия концерт на Роби Уилямс у нас в края на 2025 на голям екран излиза биографичният фентази мюзикъл Better Man Роби Уилямс. Останете с нас за подробностите. Откриваме Евробокс днес, отбелязвайки 40-та годишнина на световния хит, който беше тотално диско хит по целия свят, особено в Полша, Германия, Франция и Русия. Италианският диджей и музикален продуцент Джиджи Д'Агостино ремиксира тази класика, придавайки на песента нова музика. Припомням, че оригиналът е на италианския певец, композитор и автор на текстове Роберто Занети, известен с псевдонима Седич. Слушаме Only You, Gigi Dust and Luca Noise Magic Mix с участието на Седич. Писано от Давид Бисбал за албума му "На Коледа всичко е възможно", издаден на 15 ноември. Това е и първата по рода си колекция от коледни песни на Бисбал, известен с харизматичното си сценично присъствие и въздействащ глас. Интересна е и обложката на албума, която представя Бисбал с елегантен тъмносин костюм на фона на загатнат зимен пейзаж, перфектно улавящ магията на коледния сезон. В Евробокс продължаваме с още един запис от тази празнична колекция, венецуелският бонус El Burrito Sabanero. Тази коледна класика ще ни пренесе сред палмите в румба ритъм. Слушаме Давид Бисбал. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén, con mi burrito sabanero voy camino de Belén, y me ven, voy camino de Belén, y me ven, voy camino de Belén, el lucerito mañanero ilumina mi
say many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Mira cómo se enciende la ciudad, no me digas que no es algo especial. Siento que cada sueño hoy puede hacerse realidad. Este año en el árbol del salón sé que va a haber regalos para dos. Me siento como un niño, vuelvo a sentir esa ilusión antes de estar contigo. Diciembre era tan frío y hoy me derrite el corazón. Hoy quiero cantar, llevarte a bailar, que todo es posible en Navidad. Un beso de más para celebrar un año más de felicidad. Lo puedes sentir, lo puedes notar, este es el momento y el lugar. Estamos aquí para disfrutar, llorar y reír, todo es posible en Navidad. Cuando llegue de noche Santa Claus, te diré que he pensado algo mejor. Solo pido un deseo, que dure siempre nuestro amor. Antes de estar contigo, diciembre era tan frío y hoy me derrite el corazón. Hoy quiero cantar, llevarte a bailar, que todo es posible en Navidad. Un beso de más para celebrar un año más de felicidad. Lo puedes sentir, lo puedes notar, este es el momento y el